А сега сме с видеокартина от първенството на Врачанската А областна футболна група Юг. Ненайно защо, уважаеми зрители, в последния момент по молба на ръководството на футболен клуб Строител от романското село Конино до ръководството на футболен клуб Чавдар 1957 по програма на областния футболен съюз Враца матча бе пренасрочен и изтеглен с един ден по-рано. Вместо в неделя се игра в ден събота, 28, но така и никой от ръководството на футболен клуб Чавдар 1957 не счете за необходимо да се обади и да информира преждевременно по-рано, може би ден, екипа на Раваспорт, за да не се стигне до разминаване. Толкова. Иначе възпитаниците на Светлин Савчев и този път не пропуснаха да запишат поредния си успех и към актива си да прибавят нови 3 точки. Между другото, резултата бе открит още в 5-та минута. Едно добро начало за белослатинския Чавдар 1957. Юношта Антон Андреев откри за 1-0, а след почивката пък между другото и домакините от Бяла Слатина треснаха и 2 гради, а отгоре на това и след подновяване на играта, след почивката при резултата 1-0 за домакините от Чавдар 1957, отсъдената дуспа бе изпортена от Цветелин Цанков Помпи. Вратарят спаси удара на Помпи, за да се стигне до 67-та минута, когато голмайстора на Чавдар Цветелин Цанков Помпи се реабилитира за пропуска си от бялата точка и оформи крайното 2-0. Тази неделя, повтарям пак, по същата програма на областния футболен съюз, неделя, уважаеми зрители, 6 октомври от 16 часа гостува нашия Чавдар 1957 на Сгориградския миньор край прохода Врацата, областния град Враца, така че там разбира се, Светлин Савчев и компания ги чака доста тежък матч, но нека да им пожелаеме пореден успех. Иначе продължават да са начело отбора на Чавдар 1957 с пълен актив от точки, без загубен матч от началото на шампионата. И сега отново сме на тема футбол, но става на въпрос за проспериращия тим на юношите старша възраст на Чавдар 1957, на който, знаете, от 3 кръга начело старши треньор, като старши треньор е Косто Андонов Шопа. Той записа поредна 3-та победа, този път отново 4-0, но срещу гостуващия Новака в зона Враца, в която участват отбори от Плевенска област, от Врачанска, Монтанска и Видинска. Ботев Луковит загуби на стадион Чавдар с 4-0. Как се движеше резултата? Разбира се, в 5-та минута юношта Антон Андреев играеше при мъжете, откри за 1-0. След това, след почивката в 63-та минута, след великолепна асистенция на автора на първото попадение в вратата на Ботев Луковит, Антон Андреев, другия играеш при юнош при мъжете, Александър Михайлов покачи на 2-0. В 68-та минута друг юноша играеш и в старшата, и при мъжете. Димитър Вергилов не пропусна да запише класическото 3-0, а в 70-та минута Александър Михайлов вкара второто си попадение в този двубой и фиксира крайното 4-0. Иначе
Локомотив Мездра победи насред Селановци, местния Дунав 9-8, юношите с 6-2, а пък Монтана, ПФК Монтана победи Партизан Червен бряг с 5-1, а иначе победата и победния ход на юношите старша възраст начало с Коста Андонов Шопа, игра в следния състав срещу Ботев Луковит. Валентин Калинов, Дейвид Симеонов, Мартин Тодоров, Ивайло Кръстинов, Милен Христов, Александър Михайлов, 74-та минута, заменен от Краси Колев, Пламен Георгиев, 78-та минута, заменен от Денис Мустафов, Димитър Вергилов, 81-та минута, заменен от Християн Христов, Антон Андреев, Тихомир Василев, 48-та минута, заменен от Цветан Славчев. Този петък, уважаеми зрители, от 16 часа, Косто Андонов и компания от старшата възраст на Чавдар 1957 гостуват на връстниците си от Дунав 9-8 Селановци. Това е положението, който го може, накрая на днешното издание на Рава Спорт ще имате възможност направеното вчера във вторник блиц интервю, гост на предаването ни с старши треньора на белослатинските юноши старша възраст, Чавдар 1957, уважавани от всички ни, Косто Андонов Шопа. Уважаеми зрители, специален гост в днешното издание на Рава Спорт под номер 257 естествено е една добре позната футболна личност, не само в община Бяла Слатина, на цяла северо-западна България, пък няма да сбъркам, ако кажа и в цялата страна. Старши треньора на юношите старша възраст на новия Чавдар 1957, уважавани от всички ни господин Косто Андонов, или както го знаят зевзеците, футболните запалянковци, неговите фенове Шопа. Коста, благодаря. Добре дошъл в студиото на Рава Спорт. Първо искам да ти честитя поредната победа. Ти от 3 кръга, 3 мача, вече си начало като старши треньор на старшата възраст на Чавдар 1957, 3 победи. Първо смачка, и то не кой да е, а онази школа, от която ти тръгна към големия футбол, а именно ПФК Монтана с 4-1. След това прегазихте и насред Червен бряг връстниците на твоите възпитаници от Бяла Слатина, местния Партизан с 5-1. А ето, че онзи ден победихте в петък миналата седмица, поредната ваша жертва стана и новака в зона Враца за старшата възраст Ботев Луковит. Това като увертюра. Какво те впечатли с поемането на юношите старша възраст на Чавдар 1957 и какво бе пропуснато отпреди, или т.е. какво внедри Косто Андонов, за да жене победа след победа? Значи аз след поемането на моя колега Валери заварих много добра старша възраст. Просто момчетата са страшно талантливи и нямаше нищо, кой знае какво за промена. Просто поех отбора след него. Въпросът е, че аз им казах и на самите момчета, страшно талантливи са, не е имало скоро такъв набор от старша възраст специално и просто не трябва да се изпускат шанса да се развиват. Не са много промените, много малко по дисциплината, но това са много дребни детайли. Аз извинявай, че те прекъсвам, но не знам доколко е вярно, но матча от първия кръг тук като домакини срещу Ком Берковица с 3-0 победиха нашите момчета, е имало в съблекалната и в коридорите малко раздаване на правосъдие. След матч с Монтана също е имало такова нещо, значи нещо е куцало в дисциплината.
Не искам да правя оценка нито на предшественика ти, когото изключително много уважавам. Съжалявам за неговото така действие на матча Чавдар и Ботев Даргера, но това е затворена страница. Валерий Павлов, но в миналия шампионат той наистина постигна нещо много в зона Враца, която е доста силна и най-доброто класирано от година наред, както и ти си забелезал. Но явно в дисциплинката нещо не върви. Да, може. Отношение по самите футболисти един към друг, нецензурни реплики и така нататък, но ти си там, ти си този наставник, ти знаеш, ти можеш да кажеш всъщност какво се промени. Иначе момчетата специално осъзнаха, че трябва да си подадат ръка за ръка. Значи трябва да си подадат ръка, като излезнат да са като един отбор. Не трябва да си правят разбори по време на тренировка или на матчове. Просто аз съм имал треньори, тук няма да изборявам една в Б група, на които съм благодарен, че са ме научили на това, че трябва да сме заедно силни като юмрук, само така се побеждава. Има ли разцепление в отбора, групички, не върват нещата. Просто това се постарах да го изчиста, да няма групички, да няма такива обаждания или разни ексцесии преди и след мачовете. Поглеждайки, Коста, програмата, вие гостувате следващия ви противник, ако се не лъжа, Дунав Солановци. В Дунав, да. Това е този петък, 4 от 16 часа, Дунав 9-8 Салановци, Чавдар 19-57. Точно така. Предполагам, че ти също по едно време се подвизаваш там, така че тук няма място за сантименталност. Абсолютно. И предполагам, че това ще бъде и на твоите възпитаници поредната победа, но нека прескочим и към следващия кръг след гостуването у дома. Чавдар приема Бдин Видин. Казвам го така, защото и искам да стигна до мача на годината в седмия кръг, 18 октомври наближава, не е много далече, след 2 седмици, именно твой противник Ботев Враца и Чавдар 1957. Просто мисълта ми е, има ли от страна на ръководството на клуба новия и лично с поемането на отбора преди 3 кръга от теб, некакви цели да си е поставил Коста Андонов и компания? Значи моята цел е отбора винаги да побеждава. Не вярвам да има някой мой колега, който обича да губи. Въпросът е друг. Въпросът е, че аз искам да помогна на тия деца да се развият колкото се може. И не знам, вие сте забелезали, че в мъжки отбор... Точно това щех да те попитам, защото имам пред мен Мартин Тодоров, Александър Михайлов, Димитър Вергилов, Антон Андреев, братчето на Валентин Андреев, на Антон братчето, са в мъжки отбор, което е нещо радостно. Именно за това бе създаден този нов футболен клуб Чавдар 1957. Стига до тук, стоп на прелетните птици, с които ти си имал възможност да играеш в ония Чавдар ПФК. Дори и аз съм пришелец и аз съм на твоето мнение. Ти си зет на Бяла Слатина и от дълги години си тук, както е и Миро Казачка и така нататък. Аз говоря за онези прелетни птички, които по-скоро ги интересуват финикийските знаци, отколкото екипа на Чавдар. Да. Така че как виждаш, те играят и при теб петък, в неделя играят в мъжкия отбор и според теб има ли разлика след като се върнат от при мъжете, защото мъжкия отбор до сега гази наред, както ти. Да. Това е похвално. Има разлика и веднага мога да кажа каква е. Просто не само тези 5 деца, и другите момчета имат самочувствие, но тези 5, дето играят с мъжете, идват при мен съвсем друго самочувствие. И като излезат на тяхната възраст с старшата, просто играят с огромно самочувствие и на моменти изпитват удоволствието от играта. И мен това много ми харесва.
имат самочувствието, че играят при батковците, при мъжете и като си дойдат при старшата, играят със страшно спокойствие и газиме наред за сега. Имате ли някакви проблеми от спортно-технически характер? Досещаш се. Става въпрос за пътувания, става за превоза, осигурен ли е редовно, става въпрос за екипировка и така нататък. Знаеш, че това си е разходи, особено в зона Враца. Тук участват отбори от Плевенска област, от Видинска, от Врачанска, от Монтанска, така че това са си пари. Точно така. Не, няма такива. Всичко е наред. Просто екипировка, пътувания. За сега на този етап юношите и мъжете на Чавдар са подсигурени абсолютно от всяка гледна точка. Пътувате, с какво пътувате старшата възраст? По принцип с автобус. Автобус или бус, зависи. Mm-hmm. Зависи от гостуването. Но е нормално. Нормално. Всичко е нормално. Всичко. На това ниво всичко е нормално. Не, питам, защото примерно, ако групата не е много голяма, доколкото знам, автобуса, Мерцедеса на нашия добър приятел, който е основен превозвач на водещия демек на Младен Кирилов на мен. Това е фирма Божидар на Бисер Манев. Да ти кажа, той и съпругата му просто като че ли... Аз съм останал с това впечатление, но не е само мое мнението, че те като транспортират отделна възрастова група, просто не хващат по пазара, а стоят там и стискат палци да се представят тия деца добре. Затова попитах, защото и ти си попадал на такива и аз на времето като от това, да ти кажа, много е важно да имаш зад гърба си хора, на които можеш да се опреш. Тоест да знаеш, че те ти дават кураж, те ти вдъхват надежда и оттам нещата леко върват. В тази пубертетна възраст много е важно това нещо. Да, точно така. И какво да те попитам накрая, ти следиш неотлъчно и мъжкия тим на Чавдар, както се казва, ще яде ли сам баница? Да. Досещаш се каква ми е мисълта? Мъжки отбор всичко е наред. Момчетата са абсолютно всички местни. Няма пришелци, така наречените пришелци ги няма. Всички са местни, налагат се млади момчета. Старши треньора Светлин Савчев налага млади момчета предимно. И това е много добре, защото аз съм го казал и преди и сега ще го кажа. От всяка една възрастна група, ако може от юношите на Чавдар да излизат по 2-3 момчета, след 4-5 години мъжки отбор на Чавдар ще е готов за В, защо и не за Б. Защото моето мнение е, че на Чавдар мястото не е в окръжна. Абсолютно си прав, но просто до там я докарахме. Двама ликвидира, ПФК Чавдар, няма да се връщам. Не искам провалиха 90 годишнината, не можахте поне и да пиете по едно питие, 3-4 поколения и най-много съжалявам за нашия общ приятел, човекът образец, футболист от далечното минало, бай Димитър Васков Пиката. Знаеш, че той милее, дава мило и драго, даде живота си по терените, така и този човек, дай Боже, да доживее 100 годишнината, за да все пак морално, наистина, когато човек обърне, макар и толкова внимание, се чувстваш удовлетворен и казваш, не са ме забравили, не на празно. Още един път, аз поне смятам, че и ти си на моето мнение, абсолютно. Но това е в бъдеще. Дай Боже и ние да сме живи до тогава. Живи, здрави. Коте, какво би искал накрая да кажеш защото не е тайна, че независимо кой отбор да е, в случая Чавдар 1957, но така и с грандовете ЦСК, Левски, Славия, Локомотив, Ботев Плов, да не ги изреждам, да стигна до морската столица Черно море. Има и доброжелатели в кавички, има и истински фенове, които милеят, но не за издънките, както ти пропуснах да те питам, до кога ще стоиш под рамката на вратата
на Ботев от атомната ни столица Козлодуй. И как съвместяваш там тренировки, тук тренираш младша, тренираш старша. Малко е трудничко, но за сега се справям. Има ли нещо верно, че на полусезона от до година, януари месец, окончателно се прибираш в Бяла Слатина, защото поне така се шушука между твоите фенове, моите фенове и въобще общите ни приятели. Имаше някакви разговаряния преди полусезона сега с мен, но просто бях дал дума там на президента, защото аз съм коректен човек и не обичам такива задкулисни истории. Бях дал дума на нашия президент, Юлиан Тошев, който вече не е, поради други причини, няма значение. Въпросът е, че бях дал дума, че ще остана в Ботев Козлодуй. Зимата ще му мисля. Да сме живи и здрави. И поне това интервю го правиме, уважаеми зрители на Рава Спорт към телевизия Етарава, най-желаната, най-гледаната в цяла северо-западна България. Виждате, че вие, абонатите на телевизия Етарава, просто нямате проблеми с цифровизацията, аналоговата аут, но нас не има и вас ви има. Затова бъдете винаги пред малкия екран на телевизия Етарава, но просто този запис е, уважаеми зрители, в ден вторник, 1 октомври 2013. Защо казвам? Защото демек в деня на излъчването на Рава Спорт по телевизия Етарава, утре, втори от 16 часа на легендарния стадион Христо Ботев, край паметника на войводата Христо Ботев в атомната ни столица Козлодуй, ще се играе отложената среща от петия кръг между Ботев, Козлодуй и Партизан Червен бряг, които нямат загуба. Коце, ти си ще бъдеш под рамката на вратата. А утре в сряда, каква е твоята прогноза, имайки предвид и немалко пъти си наблюдавал, всъщност селекцията и начина на игра на Партизан? С прогноза не се ангажирам. По принцип, Червен бряг имат много да ни връщат. Миналата година ги победихме 2 пъти. И в Козлодуй, и в Червен бряг. И един момент, какво имаш предвид, да ви връщат, да ви бутнат гювеч или просто ще бъдат заредени с амбиция да си ви го върнат? Точно така. Съгласен съм. Ще има тая амбиция да ни победат, също и ние. И утре ни очаква на тежкия терен, защото времето отвън е дъждовно, ни чака много здрав матч, здрава битка и не се наемам с прогнози. Надявам се да победим. Да. Благодаря ти, уважаеми зрители. Това беше старши треньора на юношите старша възраст на Чавдар 1957 Косто Андонов, който, забележете, от 4 мача, пълен актив от 12 точки, и Врачанския Ботев има същия актив, двата отбора са без загуба, като врачани имат в плюс 3 гола преднина, но нищо не се знае, когато на 18 октомври е един срещу друг. Ивайло Димитров Зуека ли беше, Суека ли, да ме извини, не знам баш как му е прозвището, и Косто Андонов Шопа. Предполагам, че Шопа си е Шоп и тогава ще се разбере кой е по-добрият отбор. Благодаря ти, Коста, и ти желая успех. Благодаря. Винаги в лицето на екипа на Рава Спорт, за добро, за лошо. Ние не сме адвокати на никой, ние не ставаме вляво, вдясно, а искаме и мислим позитивно, което ще е от полза както на бъдещите футболни звезди от Бяла Слатина, община Бяла Слатина и от Северозапада, така и